заседанието си беше съвсем легитимно. Премина при много добър и колегиален тон. Както виждате, беше кратко, но свършихме огромен обем от работа, тъй като имаше натрупани преписки. Всъщност, освен текущата работа, разглеждане на входящи ново постъпили преписки и на постъпили отговори от институции, взехме и важни организационни решения. Насрочихме заседание на комисията за следващата седмица, в сряда, на което взехме решение да изслушаме по тяхно искане колегите от бившите членове на парламентарната група на Атака, които я напуснаха във връзка с техни изложения. Определили сме дневния ред и взехме решение, че адхок ще решаваме кой от нас да ръководи всяко едно конкретно заседание. Така че гарантирано и следващата седмица ще проведем заседание. Консенсус. Може би също на ротационен принцип. Днеска ръководих аз заседанието, следващия път друг колега и така до излъчването на председател. Доктор Иванов, ще бъде ли слушан следващата седмица Лъчезар Иванов относно... Не сме сезирани по тази тема. Може би е редно на другото заседание да обсъдим и този въпрос. Имаме право и без сезиране да го обсъдим. Днеска не сме го разглеждали. А от време ще работите при тези условия? Докато се излъчи председател. Когато се съцепите, планирате ли примерно да извикате и някакво финансовото министерство, за да разберете и другата позиция, защо се крие? Нека да се запознаем в подробност с преписката, тогава ще решаваме. Какво и как ще продължим нататък като действие? Тоест няма опасност да се блокира работата на вашата комисия? Вече няма. Защото ли липсата на представителя на ГЕРБ, господин Козев? Не бих искал да спекулирам. Не знам защо господин Косов днес не е. Господин Косов каза, че има уважителна причина. Някой още вчера предупреди, че няма да присъства, но не като знак на някаква демонстрация, че има някакъв ангажимент.